Парижката света Богородица е роман на прочутия френски писател, критик, публицист, художник, общественик и поет Виктор Юго, който тук изграждане забравими персонажи, сред които гърбушкото Квазимодо, безнадежно влюбен в циганката Есмералда, свещеникът измъчван от призрака на собствената си обреченост Клод Фроло, кралят на просеците Клопен Триофу и кралят на Франция Луи XI. И увековечава катедралата света Богородица в символ на Париж и на Франция въобще. Викторио Го е считан за един от най-известните и важни френски писатели, дали отражение както върху литературния, така и върху политическия живот на страната. Той заема видно място в историята на френската литература през 19 век в жанрове и сфери с изключително разнообразие. А една от най-известните му творби е именно Парижката света Богородица, над която той работи денонощно и която остава като истинска класика във френската и световна литература.